Здравейте, скъпи приятели! Днеска сме на гости на един артист от София, който обаче е във Варна. Това е Николай Върбанов. Добре дошъл във Варна. Благодаря. И се радвам, че сме на гости тук при теб, където си отседнал. Днеска, приятели, ще направим едно хубаво видео. Ще си поговорим малко за култура, за кино, за театър. И естествено, ако има нещо от кухнята, което ние, зрителите, не знаем, надявам се да го споделиш с нас. Радвам се, че за втори път съм гост на Батис Вашо. Миналата година по същото време бях на същото място. Той дойде при мен. Вие също видяхте това видео. И се радвам, че отново сме заедно. Да. Приятели, който не е гледал видеото от баница с месо, което е снимано точно тук в тази кухня, нека да го гледа, ще остане доволен. Но... Между другото, аз имам едно предложение, което сега нямаше как да го реализираме, защото нямаше време за подготовка, но може до година живот и здраве, аз имам едно предложение, което ще го споделя. Избираме рецепта, рецептата избираш ти, купуваме продукти по две, два комплекта продукти, за теб и за мен. Еднакви, разбрах идеята. Готвиш ти, готвя аз и накрая комисия, която... избира по-вкусното ястие. Или предимствата и недостатъците на моите и на твоите. Е, да. Просто добре. Иска по-дълга подготовка. Ето, всичко хубаво нещо иска подготовка, няма начин, но идеята е добра, само да е живот и здраве, приятели, да, ще да направиме. Сега, приятели, аз, понеже тук те са с семейството си, тук цялото, искам да наблегнем малко на филмите, които гледахме ние едно време като деца, и на филмите, които сега се гледат от по-младите хора, как мина цялата тая работа, откъде започна всичко и докъде евентуално ще стигне. Сега, аз на моите деца съм казал кои филми съм гледал аз като дете и защо е интересно да бъдат гледани и сега. И защо всеки човек има нужда да гледа и стари филми, които може би са в основата на сегашното кино, което обаче е много, много по-технологично развито и по-различно от това, което беше началото и това кино, което сме гледали ние, защото горе-долу сме от едно поколение. И така, какво ти би казал на твоя син, който сега ни снима зад камери с Михва Дяволито? Кой от детските филми би му казал да гледа от нашето детство? Например, които са емблематични, запомнящи са и всеки човек от нашето поколение е гледал и запомнил. Например, един филм би ли му казал? Ами, той вече е на тази възраст, че сам си прави така списъка с филмите, които гледа, сам ги подбира. Не знам по какъв критерий, разбира се. Това, което е характерно за децата, това е, че по същия начин като нас харесва анимациите. Някога така наречените мултиплекси, които даваха в кината на прегледите или пък... Много интересни бяха, аз да, съм спомнял. Да. И след това по телевизията, като се появиха, когато гледахме Ну Пагади, Татко Барба, Барбароните. И това, което ми учудва, че той в момента и съвременните деца разпознават тези персонажи. И Ну Пагади, и Барбароните, това, което по-късно ние Пачки гледахме... Пачки Яки също, и Чопа много интересно беше. Томи Джери. Те са много жемена. И малко по-късно, когато се появи събота сутринта на Саша Оджиев предаването... Детското предаване, да. То не беше... Добро утро! Имаше рубрика за децата. Добро утро, деца! Там започнаха да дават смърфовете. Дерганел, да. И в момента същите неща гледа Виктор и неговите връзници. Това са разпознаваеми персонажи. Разбира се, те гледат... не точно тия версии, които сме гледали ние, гледат по-осъвременени някакви такива варианти, но какво да правиш, сега времето се изменя. Анимацията към днешна дата е все по-малко, дори не знам дали се произвеждат
филми, анимационни, с плаките и с рисуването. Ти ми говориш за старата, старата технология, школа, която, да, приятели, всяка рисунка се рисува стократно, наслагва се и когато камерата е заснеми, ние виждаме това движение. Ние такива филмчета сме правили в училище с тефтерче. Сещаш се как се рисуваше в долния десен ъгъл едно човече, което се вдигаше леко ръката и я сваляше и това нещо, като направиш с тефтерчето, кръд и се виждаше как човечето се движи. Тоест, старата анимация на това се основаваше. Новата обаче вече е компютърна и е много реалистична, но не толкова, как да кажа, тя е хем реалистична, хем леко неистинска, защото тя е създадена от компютър. Дали правилно се изрази? Напълно правилно, но искам да кажа, че все още има преподаватели, разбира се, от по-старите, които много държат да научат своите студенти, занимаващи се с анимация, да преминат курса на онази истинската старата анимация с рисуването, плаките. Като основа, да, от която да тръгнат за новите технологии, които така навлязаха, приятели, в съвременното кино, че то просто вече не е невъзможно без тях, може би. Макар че аз съм сигурен, че има режисьори, които експериментират и по стария начин, може би, но... Ами не съм много наясно, не съм много навътре в тази сфера, аз, производството на анимацията. Исках да кажа не толкова за анимацията, като цяло за филмите, за игралните филми, тъй като, приятели, последно време големите фирми, които се занимават с заснемане на филми, там като Холивуд, даже и Боливуд можем да споменем, защото Боливуд е конкурент на Холивуд, нали? Говорим за Индия. Като цяло разчитат повече на компютърната технология и филмите в голяма част станаха мултипликационни. Тоест, мултипликационни в смисъл компютърно обработени и зрителя не знае това реално ли е или не. Тоест, всичко се снима на зелен екран. Само да запитам. Не всичко. Да, не всичко, не, но всичко. Доста сцени. Има ли в България зелен екран? Снимат ли са в България филми по този начин? Не само в България, по цял свят това е технология, която той дори зелен екран така, без да съм 100% сигурен, че тази технология се нарича всъщност не зелен екран, а син екран. Blue Box. Макар че използват и зеления цвят. Просто въпросът е цветът да е такъв, който след това като зададеш на компютъра, кой цвят да бъде премахнат. Фона да бъде премахнат и той се премахва и отзад, както ние в момента сме, ако имахме такъв зелен или син екран, можеше зад нас... Морски пейзаж. Да кажа, в момента, така, че ако се обърне в другата посока, точно морето да, е пред нас. Просто се плята, приятели, е от... Не позволява. И ние сме гласни да снимаме една кухня. Няма значение. Като цяло, приятели, аз бих споменал няколко филма, които са много качествени, бих казал, от нашето детство. Войната на таралежите, Рицарят на Бялата дама, Васко да Гама от Целорубче. Това са мини-сериали, които са снимани по нашето детство и са много добре възприети от цялата публиката. Тези филми се гледаха от всички, не само от децата, но от баби, от дядо, от майки, бащи. И до известна степен ние сега можем да ги възприемем като документални, малко или много, защото те показваха реалния живот, който живеехме ние. Тъй като те показваха... По-скоро епохата, да, така наречената. Да, защото там за декори бяха истинските жилища на хората, истинските дворове. И т.е. ние можем да видим какво е било преди и съответно какво стана сега. Така че мисля, че един такъв филм, ако се пусне на вашето дете, би му доставило голямо удоволствие да види какви деца сме били ние. Васко да Гама от село Рубче, понеже спомена. Да. Това е изключително един приключенски филм, да, който всяко дете, според мен, би възприело изключително добре и с отворени обятия. Кой не би желал да има баща капитан,
Да. И историите свързани и да въобще с цялото пътуване, да, бягството от вкъщи, отиването тайно на кораба и какво се случва там, оставам на вас да разберете. Добри са филмите. Ние прескочихме на игралното кино, но преди това искам да спомена нещо за анимацията. Понеже така не искам никой да остава с убеждението, че едва ли не днешната анимация е по-кофти от някогашната анимация. Напротив, в момента, и то именно благодарение на технологията, има прекрасни примери за анимация, за анимационни филми. И тази анимация, която се произвежда към днешна дата, също разказва старите сюжети, които ние знаем. Има съвсем нови филми, освен с новите герои, които не са били известни по наши дни, а са известни от комиксите, като Спайдермен, Батман и така нататък. Не, все още се разказва за Пепеляшка, все още се разказва за сюжетите от нашето детство, пресъздадени с нови технологии. Но, има едно но. Нещото, което все още, слава Богу, е запазено и в съвременната анимация. И преди, и сега, всички тези нарисувани по един или друг начин герои и персонажи се озвучава от жив актьор. А в гърдите на всяко нарисувано същество, без значение как, тупа едно истинско сърце. Чуваш един истински глас. Човешки глас. Това е добре, защото доколкото чувам с изкуствения интелект, може би и това ще се промени, но няма да е добре. Това е една много дълга тема, която не искам не да засягам. Не може да замени човека. Не може истински да го замени. С усещането, с тембъра. Трудно ми е да коментирам. Вече има такива опити доста успешни в подобна посока. Като тембър, като емоция, като всевъзможни неща се генерира от изкуствения интелект. Да. Но все още нещата се случват по естествения начин и смея да кажа, че анимационните филми, така героите звучат прекрасно благодарение на актьорите, които ги озвучават. Искам да вметна нещо да кажа. Аз, например, имам честа заради моята професия да озвучавам анимация понякога. Озвучаването на анимация е нещо изключително вълнуващо и приятно, 100% актьорска работа. Първо, за да стигнеш до там, да озвучиш някой герой, правят се проби, кастинги, максимално гласа трябва да се доближава до оригиналния глас на актьора, който е озвучил съответния персонаж. След което се изпращат няколко проби за този герой, например сме се явили аз, ти, още 3-4, които имаме сходни гласови качества, да. И изпращат пробите при създателите на филма, те слушат тия проби, те много често не разбират езика. Не разбират езика, да, но те го гледат насложено върху персонажа. Да. И съответно преценяват кой глас най-забравя. Значи всъщност то не е само да го изговориш, ти го изиграваш това нещо. В анимацията, да. Което никак не е лесно зад кадър да го изиграеш, за да пресъздадеш точно героя как... Дори в анимацията се работи на принципа на синхрон. Озвучаваш всяко едно нещо. Когато героя кашля, трябва да кашля. Ти кашля с него. Когато героя хълца, ти хълца с него. Когато героя нещо, има нещо по-особено в говора, ти го подаваш. Или когато също заедно с него слушаш го на слушалката. Значи има доста голяма подготовка. Не може просто да вземеш текста и да го прочетеш изразително, да кажеш. Не. Не става. Иска се подготовка с дадения персонаж, да се подготвиш и текста да го как да кажеш, това е
тясно специализирана работа. Да, е. Учи се, учи се, но в крайна сметка това си актьорска работа, която... Тоест има доза талант, тоест не можеш, не можеш всеки да озвучава така. Е, доза звучи малко скромно, да, изисква се както, е, както лични, така и професионално. Да, но ако имаш желание, примерно, и подходящ глас, да, да, може да задвижиш да. Самия персонаж. Да засегнем и темата за детските театри. Аз като дете си спомням... Само, извинявай, да не те прекъм да затворим с киното, понеже минахме през игралното. Да. Каза какво, какво съм гледал аз, какво гледат те. Нещото, което никога няма да забравя от моето детство, е Синьо лято. О, испанския сериал. Да. Да, приятели. Няма как да забравим Ченкете, няма Ченкете. Как да забравим Пирания, няма как да забравим любовта, първата любов между героите. Това е нещо, което така остава завинаги. Да, много хубав филм беше, между другото. Да. Още го има, може да го гледате, приятели, там да го изтеглите. Това са филми, наистина запомнящи са, които ние имахме възможност да гледаме. Те не бяха с субтитри, те бяха с озвучение. Те бяха дублиране на български. Да, и аз имам едно много такова особено изживяване. Един от първите пъти, в които започнах да се занимавам с дублаж, отидох, мисля, че за някакъв документален филм беше. Там, когато отиваш, много често не знаеш с кого си в един екип. И влизам и виждам Андриана Андреева, която лека и пръст, тя почина преди 2-3 години, но изпълнена с много енергия, много усмихната, и изведнъж, като започнахме да четем, аз чух този глас, който ме върна толкова назад във времето, в Синьо лято. Тя е озвучала. Да. И някакси това също остава. Да. Това също остава някакси на сетивно ниво, някъде далече. Но в момента, в който тя проговори, веднага, и аз се обърнах към съседния микрофон и си казах, Боже, колко... Все още запазя този звънлив тембър. Между другото, аз мисля, че гласа не се толкова видоизменя с времето. Поне до 50-55... Зависи. Много индивидуално. Или индивидуално. Така, много индивидуално. Той е като... Може би за всеки човек е различно. Има някои, които през пубертета претърпяват огромна деформация на гласа. Има от други, много които... добър, примерно... Да, има други, които... Точно обратно. Да. Нищо особено не се случва. Има хора, които запазват мекия си тембър или звънливия си тембър при жените. Има други, които... Кво да правиш? Човек от някакъв... Баритон е станал бас. Случва се, да. С годините. Да, разбира се, да. Допълнителните начин на живот, сън, алкохол, има и храни, неща, които влияят. Ама да, разбира се, чисто човешките неща. Те не са чужди на актьорите. Разбира се, на актьорите, на никого. На никого, да. Аз само да вметна, много ми беше интересно озвучаването на филмите. Там има песни, които се изпълняват от български изпълнители. Със страхотно качество. Честно, признават си едола на тези хора. Значи аз искам да направя добро изпълнение. Искам да направя оговорката, че не винаги песните в българските анимации се изпяват от професионални певци. Много често имам колеги актьори с много добра музикална култура и те самите успяват да покрият, освен диалозите, да покрият и вокалната част. И да изпеят песните по начин, по който... На български имайте предвид, говорим. Да. На български. Да. Точно едно към едно с оригинал. Аз точно това е към много добро. Не, има колеги, които са на много добро ниво
музикално ниво, без да са професионални музиканти, изпълнители имат много добра музикална култура и... знаеш ли, да, понеже за втори път казваш талант и дарба, да, неминуемо това е много важно, но само с това не става. Труда това трябва да се развива. Трябва начин да се работи. Крачка по крачка, стъпка по стъпка. Днес изпяваш толкова, утре изпяваш толкова. Това трябва да се поддържа, да се развива. И с времето да се с времето да се гражда. Качествата, които не само имаме, ами и придобиваме. Но като цяло мисля, че сме на ниво много високо, специално за доблажите. Да, смея да твърдя, че... Много сме добре, според мен. Наистина удоволствие много добри... да гледаш филм, примерно в мола. Да, като казах в мола, нашето кино в мола затвори, приятели, преди два дена, за съжаление 9 зали. Що така се получават нещата? Няма много зрители или просто технологиите почнаха да не изкарват от киносалоните малко по малко и да на вкарват в телефоните или пред телевизорите или усещането за кино е друго. До онзи генерален въпрос, свързан с киното. Киното бизнес ли е или култура? Сега, от тук нататък може да спорим, може да кажем и двете, ама то като и двете става малко... дето да се разчека. Ами, сложен казус е това с разпространението на филми. Много сложен казус. Жалко е, че оборудвани киносалони с техника, вероятно с много добро озвучаване. Супер! Озвучаване, всичко е хубаво, но може би аз... Нищо не може да се сравни, извинявай, че те прекъсвам, с това усещане да седнеш в киносалона и да преживееш 100% това, което е направено. Вкъщи, не, това е различно. Каквото озвучаване да имаш? Най-малко онзи комфорт на изгасянето на осветлението в тъмния салон, усещането на пространството е различно. И очакването, и после, имайте едно ново, приятели, ние в киното сме, не сме сами, ние усещаме хората, чуваме техните възприятия, техните изпреци, реакции, това нещо вкъщи и най-добрата Dolby система да имате, няма усещането, нали, сам си, примерно, или с съпругата. Докато киното е различно, усещането е друго. Самото отиване на кино е, това е да отида на кино. Много беше интересно някога, защото не във всеки дом го имаше, да имаш прожекционен апарат от тези малките с лампата и дето така превърташ филмчета. Ми гледахме детски диапозитиви. Точно така. Не имаше, след това имаше филмчета ленточки. Имаше. И да, наистина, превърташ отдолу с много малки букви, имаше някакъв диалог, който текста, да върши сюжета да проследиш. Обикновено, ако нямаш чаршаф опънат, защото някакво бяха модерни тапетите на тапетата, но защото винаги всичко се развиваше на фона на някакви цветя или някакви такива. Затова най-често на тавана, понеже е бял, обаче пък така болеше главата, трябва да обърнеш врата, трябваше да обърнеш нагоре и апарата. Ако не пък на чаршаф, опънат чаршаф, но трябваше да е добре опънат, защото там, където е прегънат, и картината така се прегъваше. И въпреки това, що беше интересно, любопитно, но не беше онова да го гледаш наистина. Киното се беше много хубаво на времето. Имахме си кина, приятели, във всеки квартал, във всяко село, бих казал, по-така развито село, в читалището се даваха филми и идваха и театри. И тук искам да кажем няколко думи. Аз започнах с детските театри, които нас закърмваха с изкуство още от най-малки.
може би от детската градина започваше това театрално изкуство, което идваха актьори, но най-интересното беше в кукления театър и както ти го каза, светлините плавно така, ставаше една тъмнина, една тишина, очакване. Стотици деца замълчаваха в очакване какво ще се случи. И започваше играта театъра, който буквално беше театър. От кукли обаче. Впоследствие обаче сега гледам, че театъра кукления малко се играе и от актьори. Живия план мина и към актьорска игра с кукли пак. Живия план в кукления театър не е нещо ново. В никой случай не е някакъв процес, който да е последните 5 или 10 години. Напротив това, българският куклен театър е на световно ниво и винаги е бил. Имаме добра школа, куклена школа в България, и тя неотлъчно следва модерните световни тенденции в развитието на кукления театър. Дори смея да твърдя от колеги, че така спрямо някои държави сме на доста по-напред. Това е добре. Само да кажа, че има куклен театър и за възрастни, нали? Не само за деца. И то не от днес. Да, то не от днес, което е много интересно, между другото, който не е ходил, може да посети такъв куклен театър за възрастни. Аз мисля, че съм много доволен. Играта е наистина перфектна и едно забавление, бих казал. В това отношение, нали, българският театър е на ниво. И мисля, че се и посещава. Доколкото знам, в София залите са пълни и във Варна също. Или не е точно така? Може би аз не, София нямам... Напротив, точно така е. Слава Богу, българският зрител се завърна по една или друга причина към театралните салони. Да, имаше период, в който театрите бяха празни. Имало ли такъв период? Да, имаше такъв период и той беше много, много тъжен. Тежко тъжен. Аз точно тогава започнах като щатен актьор в театър София. Това е някъде към 2006 година. И тогава се е случвало да играем спектакли, в които на сцената сме повече хора, отколкото в салона. Една многолюдна пиеса, многолюден спектакъл, с много действащи лица. И с нашия и с 2-3 реда публика, разпръсната из целия салон. Слава Богу, нещата се промениха. Просто такъв беше... Периода е бил лош. Тогава се раздвижиха, започнаха да се появяват първите сериали в България. Хората от своите домове по телевизорите видяха, че всъщност има нещо, което може би си струва да се види, не само на екрана, защото да не видим същите тези лица в театралния салон. Разбира се, и лека по лека с връщането на хората в салона започна и да се култивира така наречената театрална публика. Театрална публика винаги е имало. Винаги е имало от създаването на професионалния театър. Като казвам театрална публика, имам предвид публика, която е малко над средното зрителско ниво. Има благодарение на това, че повече са гледали, повече са чели, имат малко повече информация относно това, което гледат. Така са малко по-информирани, чисто професионално или любителски. Такава театрална публика винаги е имало. И благодарение на нея в тези години театрите не заключиха врати, все пак продължиха да работят. Но след връщането на хората в театралния салон, някак си това беше един такъв добър рестарт, който допълнително мотивира
хората, произвеждащи театър. Не искам да кажа само актьори, се... целите трупи, цялата театрална машина. Е много хора стоят зад цялата тази работа. Да, за това не кажа само актьори. Да? Ние гледаме самото представление, обаче, приятели, зад него стои огромен екип от хора, така, които да. Ние въобще не са замислили, че ги има. Осветители, озвучители, те да. Са много. Особено понякога един спектакъл е много важно как в съвремието още повече, защото ние в театъра няма как да стоим назад във времето. Не може да стоим в театъра там някъде във Възраждането. Не, напротив. С развитието, както казахме, на киното, на технологията, ние също трябва да бъдем конкурентно способни и ние вървим все по-напред и все по-напред използваме все повече техника, технология в представленията, което неминуемо изисква човешки ресурс, да, който тука, да обезпечи само спектакъл. Да запитам, знам, че има театри, които пътуват и в чужбина. С субтитри ли става в чужбина? Ми да, ако... няма нищо обичайно. Винаги са пътували по фестивали, както да. Тук има Варненско лято и гостуват, има селекция направена от театроведи, които са ходили и гледали и смятат, че този спектакъл трябва да се види у нас. Когато идват чужди спектакли, има субтитри. По същия начин, когато ние отидем, обикновено субтитрите са на английски. Да. Когато отидем някъде да играем или на, съответно там на езика, на който без значение там където сме, ако, също са субтитри. Дори у нас вече има такава услуга, да играем в нашите театрални салони и да има по 2-3 представления в месеца, които са обявени, че ще бъдат с субтитри на английски. За да може чужди граждани, които са у нас, да се насладят пълноценно на един театрален спектакъл, като разбират какво се говори. Защото театъра без текст, приятели, е нищо. Тоест, словото това е... В основата на всичко е това. Разбира се, втората по важност дисциплина в театралната академия, когато учиш за да бъдеш актьор, на първо място е актьорско майсторство, първия предмет, втория е слово. Няма как. То е основното. Да. Как... Сценична реч. Да. Как са... Как да кажа... С новите технологии и младото поколение, как ще успеем, примерно, ние, които сме закърмени, за нас е ясно. Ние ще посещаваме, ще гледаме, ще творим колкото може. Нали. Обаче новите технологии, дали няма да отклонят младите зрители от театъра и от киното като цяло, защото виждаме, че на кино малко са ходи. Как ще стане тая работа? Аз лично за мен е малко мъгла. Аз не искам, не искам разговора да в някаква такава негативна посока не, да поема. Не негативна, да, тя е реалността. Реалността е такава. За съжаление, аз дори от Виктор, моя син, съм чувал нещо, което психолозите отдавна са казали, че покрай цялата тази ширения, тая мултимедия, която постоянно телефони, таблети, някакви такива особени цветове, звуци от всякъде, а реалният свят на децата им се струва скучен, безинтересен, сив. Те предпочитат да съществуват в онова. Само че онова е измислена реалност. Да, не дава. Не е това, което ние живеем тук. Нашия организъм, нашия мозък, той така е устроен, че да съществуваме в тази реалност, а не в онази. Не във виртуалната реалност. Така че... Аз мисля, че ако ние като родители дадем старт и път, можем да отклоним децата. Към... Не толкова да ги отклоним, колкото по-скоро
Айде да използваме глагола насочен. Насочен, да, ясно е, да. Да, не, да. Това е много важно. То е ясно, че ние няма как да минем без технологиите, но би трябвало да правим това, което е нужно, което сметнем за необходимо и да знаят, че има и това, че това е добро и хубаво. Аз като съм ходил на театър, виждам, че публиката е разнородна. Има и много млади хора, не е казано, че... О, да. Има много млади хора. Те от култура искат. Има една особена публика, която например вече отказва да влезе в театралните зали и да гледа онзи конвенционален театър, който всички ние сме свикнали да гледаме. В театралния салон влизаш, оставяш си на гардероб палтото, влизаш, рампата е тук, ти сядаш, започва един спектакъл, който е без значение в каква стилистика е, но все пак е изцяло построен в класическия с класическите средства на театъра. Има такава публика, която иска да гледа някакъв особен театър в алтернативни пространства, които нямат нищо общо с театралните пространства. Нещо, което е без значение къде е, но е тук и сега. Има спектакли, които са направени в един апартамент. Ти отиваш, влизаш в един апартамент и заварваш някакви хора, които... Това не сте го измислили ние. Да. Това е измислено много отдавна по света. Някакви хора, които битуват тук, пускат перални, отварят си хладилника, вадят си бира, да. Изведнъж тръгва някакъв диалог. Или пък съвсем в някакво складово помещение. Различен тип, абсолютно различен. В това отношение искам да спомена едно пространство в София, което е такова много приятно наречено топлоцентрала. В една топлоцентрала, понеже е на място на една бивша топлоцентрала, което е едно прекрасно място и дава поле за изява точно на подобен тип спектакли, перформанси и всякакви... които се опитват да разрушат, да разглобят класическия театър, такъв какъв. Аз мисля, че той няма как да бъде разрушен и разглобен, но може да бъде подобрен. Значи аз като казвам, нищо негативно не влагам в това. Да, да. Значи, то си има хора и за... Това, което е създадено, това, което е направено и е добро, то никой не може да го заличи. Да. То може да не съществува за простака, за глупака, за някой, който няма изградена ценностна система. С лека ръка да махне и каже, но не, то остава. И всеки мислещ и разсъждаващ човек поглежда и казва, да, наистина това е добро. Не е моето. Но не го отрича. Да, това е важно. Аз искам... Има много... В изобразителното изкуство, експресионизма, импресионизма, те са се породили именно като някакъв бунт към онези подредени пейзажи, красиви, изрисувани. Общо приятели. Това имам предвид под разглобяване. Да. Това имам предвид под разрушаване. Някак си ние искаме тези норми да ги смъкнем и да направим нещо с някакви други средства. Нещо, което да бъде поне на нивото, ако не може да го надскочи. Би трябвало да е. Защото иначе остава гола претенция. Би трябвало, приятели, както всеки човек, като работи някаква работа, да дава всичко най-добро. Аз мисля, че и в актьорската работа е така. Разбира се. Който... дава всичко от себе си, той е оценен и от публиката. И... Има една подробност, аз много пъти съм говорил за това нещо. Ние, актьорите, репетираме един спектакъл, да кажем, 2 месеца. След което го играем регулярно, някъде по света, в продължение на 2 месеца, всяка вечер играят едно и също. Ние у нас в репертуарния театър не сме така. Репетираме го 2 месеца, след което започваме по 2 пъти, по 3 пъти или по 1 път в месеца в продължение на години да го играем. Актьорът като човек
всеки път е в различна кондиция. Само че зрителя не го интересува в каква кондиция си ти. Зрителя идва, купува си билет и иска точно днес и сега, когато аз съм си купил билет, да видя този спектакъл в пълния му блясък. И изобщо не ме интересува каква кондиция си ти, аз, той и така нататък. Това, за което казваш, да се раздаваш на 100% и така, аз не бих го казал, по-скоро бих споменал думата, нали, че нашия професионализъм изисква винаги да си на него. Да сме на него. Тоест, за не заради нас. Това са хора, заради... всъщност, което всеки зад ролята стои нещо друго. Нали? Всеки има проблеми, всеки изживява някакви неща, добри, лоши. Да, но зрителят е този, който носи правата. Ами, той иска да види. Той иска да види този спектакъл в пълния блясък. Да. Да, случва се понякога много, много така. Най-малкото нещо. Спектакъл, в който само в един миг има нещо. Някакъв ефект, който е технически, да кажем. Да. Без който може да мине. И точно този път нещо се случва. Или нещо, което трябва да гръмне, не гръмва. Или което трябва да изхвърли нещо. Гафо има. Да. Да. И всеки път това като стане, този, който отговаря за това нещо, му става кофти. Да. Не защото е станало. То е станало, пак ще стане. Случва се, да. Но зрителя няма да пълноценно да получи това, което би трябвало. Това, което би трябвало. Или така е. Въпросът е, че сме на ниво. Аз мисля, че културата в България е на добро ниво. Аз не бих казал така. Аз бих казал, театъра е на добро ниво. Много изкуства са на добри нива. Но културата като цяло у нас не е на добро ниво. И най-вече за това, защото липсва държавна политика, свързана с културата. Това е нещото, което всъщност далеч съм от мисълта да изложа тезата, че всички ние трябва да сме, видиш ли, на държавна хранилка, на някакви месечни заплати, които работим, не работим, добро-лошо да си ги прибираме, да се ни вървят осигуровки и така нататък. Не говоря за това. Говоря, че няма и според мен липсват дори интерес към създаването на една такава държавна политика. Това е сложна тема, сложен казус, защото изисква така изключително много подготвени хора, които да създадат цяла стратегия, цяла концепция за това как може да се случва. И това скоро няма да стане, за жалост. Ние със собствени сили гледаме да поддържаме някакво ниво, професионално, и не само на местно ниво, а и на световно, доколкото е възможно. Благодаря за хубавия разговор и до нови срещи. Надявам се при първа възможност да се видим пак. Аз също се надявам. Радвам се още веднъж, казвам, че бях гост на Бати Сашо. Гледайте Бати Сашо. Има защо. Искам да ви да ви дам един жокер. Когато избирате какво видео да си пуснете на Бате Сашо, разбира се, като гледате новите му видеа, като върнете назад, не пропускайте да обърнете внимание на едни уж така изглеждащи като че ли безинтересно видеа, което той стои и разказва някакви истории. Обърнете внимание и слушайте някои от тези истории и няма да сбъркате. Това е човек, който знае как да разказва, и то от първо лице единствено число. Нещо, което е много трудно и малко хора го умеят. До нови срещи. Благодаря ти още веднъж. И аз ти благодаря за всичко. Приятели, това беше и, както казахме, до нови срещи. Радвам се да се видим отново. Всичко добро. Чао! Чао!